Тино, къде сме в момента? В момента сме на обекта, отрано сме почнали и сме задействали за маската да покрием търбите. Кои тръби? Защото аз Тино нищо не разбирам и сега тия тръби, те ми изглеждат като всички останали тръби. Да, това е ВиК сме пуснали, тук е за топлата, обозначили сме топлата и студената вода, черната изолация е за топлата, сивата е за студена, покриваме ги и ще продължим с замазката в целият коридор. Тази замазка всъщност, Тино, как се прави? Много лесно. Това е цимент и пясък. Цимент и пясък и може би малко вода. Цимент, пясък, вода, нищо сложно не е, просто с една... Ето така, с пердашката просто си го дърпаш. А това защо се прави сега? Да изравним нивото на замазката с плодовата замазка. А то после сигурно по някакъв начин си го измерваш дали е равно, нали така? Да, с нивелир, после слагаш нивелирчето и общо взето ще... Това. Ти за колко време се научи да го правиш това? Време, то... Как да ти го кажа, не знам точно. Но може ли всеки да се научи? Ако има желание човек, да. То сега с този изкуствен интелект, дето половината работи по света изчезват, е хубаво да си майстор, защото поне знаем, че изкуствен интелект не може да ти направи замазка. Така е. По-добре да си има знания. Така. Ето това е взето. Хвърляш. Тино, какво ще правим сега? В момента си разбъркваме разтвор, за да продължим замазката. А какъв е този разтвор? За какво е? Този, дето си е по принцип за маска, да. Сега ще видите колко е лесничко. Просто сипвате вода, пясък и цимент. Ясно. Това и аз мога да го направя. Да. Това всеки може да си го направи. За сега съм окей, после ще видим дали ще успея. Добре. Това е пясъка, да? Строителен пясък. Просто. Тоест на плажа, примерно, не можем да намерим такъв пясък. Не може. Цимент ще вземем. Чел съм, че трябва да бъде речен. Да, речен пясък. Да, защото ако го натрушат на момента, има прекалено остри ъгли и не прави добре. Може да. Но YouTube видеята не са най-добри източник. Тино, ти знаеш ли какво е циментови обувки? Циментови обувки? Да. Знаеш ли, мафията го използва това? Не. Малко вода? Да. То не трябва. Водата е живот. И продължаваме насам. А според теб, кое е най-пипкавото, когато правим такъв тип нещо? Замазка ли? Какво беше? Разтвор. Разтвор, да. Да. Трябва да си го направиш такава консистенция, просто примерно сега съм я направил по-рядка, за да влезе под търбите. Тино, какво правим сега пак? В момента покриваме търбите от ВиК. От ВиК? За маската, да, за ВиК. А те трябва да са изцяло покрити, нали? Изцяло покрити. Обозначили сме топлата вода, студената вода. Топлата вода е с черна изолация, студената е с сива. Евентуално, ако някога има проблем, просто собственика да знае коя е топлата и коя е студената вода. Да.